Здравейте на всички, добре дошли отново в поредицата с историите. Много е студено наистина. Гледайте какво става, колата е цялата замръзнала. А в тази мразовита сутрин аз ще снимам епизодче за вас. И то едно, мисля, доста интересно епизодче. Така, само да си нагласим камерата. Добре. Стига да не падне, така е добре. Идеално. Добре. Така. Сега ще видим, че съм си приготвил тук едно листче. Стига да го взех го, да, ето го. И на това листче съм си написал рибките, които има в моят 120 литров аквариум, тъй като не го гледам в момента. И са доста видове рибки, затова съм си ги написал тук на листчето, въпреки че миналата седмица, тази седмица, от началото на тази седмица имах лек проблем с него и още не съм намерил защо и какво точно се случи, но едното ми гастромизонче умря и едното ми стъклено сомче. Рибите не показват никакви признаци за това да са болни или да са стресирани или нещо в средата да не е окей. Всичко си е както преди и трябва да разбера защо. Малко е паднала температурата на аквариума и не знам това дали е причината, но просто забелязах, че това е единственото нещо, което забелязах да е различно. И така, ще се опитам да намеря снимки на всеки вид риба, за да го сложа, нали, като казвам за вида, за да може да видите, защото наистина на някои видове им знам научните имена, на други видове им знам само, нали, общоприятите имена и така нататък. Пък и не съм чак такъв експерт. Но да. Добре, да започваме. Първо ще ви кажа за тернециите. Имам 11 тернеци в аквариума, които купих, ако не се лъжа, на два пъти. Веднъж 5 и веднъж 6 тернеци. И това беха едни от първите, нали, риби, които сложих. И 6 родостомуса също имам. Те бяха първите си първи риби, в смисъл те ги купих, наведнъж купих 5 и ми дадоха една подарък от магазина. 5 стъклени сома имам. Стъклените сомове вече са 4, нали, и тях ги купих малко, нали, след като вече имах всякакви други риби и тернециите и родостомусите, може би бях гледал около 2 месеца, 3 вече тези видове риби. Червени анцистроси. Ако така им е името, мисля, че знаете за кои анцистроси говоря. Това са те, дето са оранжеви, такива леко червеникави. Тях също ги купих горе-долу с стъклените сомове. Един обикновен анцистрос имам, който е най-стария обитател на аквариумите ми. Той е минал през почти всички аквариуми, е местен. Той беше с оскарите. Абсолютно винаги е живял с оскарите. И да, сега са разделени, вече той си живее в моя аквариум, пък оскарите живеят при момчето, на който ги дадох. Хипостомус и гибицепс. Това са два сома, които също са минали през повечето ми аквариуми и ги имам от много време. И растат доста добре и са едни от така обитателите, на които най-много се кефя. Имам един звезден анциструс, който си купих, може би е един от най-пресните обитатели в аквариума, тъй като най-отдавна след като взех аквариума го купих, но купих го чисто малък, но много му се радвам и много искам да порасне. Така. Тук съм писал гастромизоните, които вече е само един. Те имат си отделни имена, но аз не ги знам. Единият е на ивици, а другият е на точици. Този на точиците в момента е в аквариума ми, а този на ивиците умря преди няколко дни. Калихти. Имам две калихти. Една албинос и една обикновена калихта. Те са също от първите рибки, първия транш рибки, които купих за аквариума. И много им се радвам, като малък съм имал калихта, но тогава бях доста малък и не разбирах от тези работи и не съм се радвал толкова, колкото сега им се кефя. Имам урикария. Урикарията също е една от рибите, на които адски много се кефя. Тя е също от по-пресните обитатели, смисъл не толкова отдавна съм я купувал
И не е много голяма, но се надявам и тя да порасне. В аквариума на родителите ми имаше по-голяма, с супер дълга опашка, беше много красива. И се надявам и моята да стане един ден такава. Сом косатка. За този сом косатка не бях чувал въобще никога и не го бях виждал, докато в един магазин в София не го намерих. И просто ми хареса, питах за него, казва се сом косатка, така. Викам, добре, давайте един, ще взема един. И за момента го виждам в месеца веднъж. Постоянно се крие зад филтъра. Само като ги нахраня, излиза за да хапне и излиза за 15 секунди и се скрива обратно и го виждам следващия месец. Да, но няма значение. Един коридора с Джули имам. Не обичам много коридора си, но реших да взема един просто защото са сладки по някакъв си техен начин и да разнообразява аквариума. Имам една боция. Сега, боция има сумати видове, не мога да ви кажа точно кой вид, но ще има снимка, за да я видите. И Меланотения босемсни. Едно супер странно име, което няма шанс да запомня. 3 рибки имам от тях, много са красиви, сребристи с червени перки. Ще ви сложа от тях снимки да ги видите. Уникални рибки просто. Тя ги купих последни. Влязоха в аквариума ми. И така, това е картинката в момента, която виждам аз вътре в аквариума, на която се радвам. И тези риби в момента имам. Надявам се да вкарах малко повече светлина в 120 литровия, за да знаете какво точно има в него и какво може да виждате в видеята. Надявам се също така това клипче да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се, за да гледате още като него. Харесайте го и коментирайте, ако имате нещо да казвате по въпроса. Имам предвид с събирането на определени видове заедно. А пък в следващите видеа ще си говорим за това какви препарати използвам за аквариума, какви торове за растенията и какви растения имам, което ще е адски трудно, защото аз не им знам имената, но няма значение. Ще се опитам да ги обясня. И така, приятели, прозорците на колата вече ми се разтопи леда по тях, така че след малко аз ще тръгвам. Оставям ви и ще се видим следващия път. Чао от мен!